Здравейте, приятели! Аз съм Twin Brothers, а вие сте в канала Да се изправиш сам срещу себе си. Давам ви и цели за предизвикателството при начална точка 0. А именно, не се движа редовно, силно обездвижен съм, отдавна или никога не съм тренирал и работил върху физическото си здраве. При тези обстоятелства ще започнем нашето предизвикателство за промяна първо с ежедневното изпълнение на следните 3 основни упражнения, за изпълнението на които също съм качил видео, което е озаглавено "Да започнем от нулата". Тези основни 3 движения са клекове, напади и лицеви опори. Първа седмица. Това е запознаване с движението и собственото физическо състояние. Първо, започваме винаги с загрявка и чак тогава преминаваме към следващите упражнения. Първото упражнение е клек. Целта ни са 25 клека. Дали ще ги направим на 5 серии по 5 клека, или ще ги направим по 1 клек или по 2 клека, всичко зависи от нашето лично физическо състояние. Важна е крайната цел, а тя е 25 клека на ден. Второ упражнение. Напади. Целта ни отново са 25 напада на ден. Дали ще ги направим в серия от 5 по 5 напада, или ще ги направим по 1 или по 2, важна е крайната цел, а тя е 25 напада на ден. И третото упражнение, това са лицевите опори. Отново, дали ще ги направим в серия от 5 по 5 лицеви опори, или по 1, по 2 или по 3 лицеви опори, важна е крайната цел, а тя отново е 25 лицеви опори на ден. След завършване на първата седмица от вашето лично предизвикателство с теб самия, може да споделите в коментарите под видеото какво е вашето физическо състояние. Изпитвате ли затруднения при изпълняването на упражненията? Успявате ли да завършвате ежедневната цел? Ако пък сте с голямо наднормено тегло или изпитвате затруднения при изпълнението на зададеното предизвикателство и цели, тогава не дейте да се колебаете, а може да ми пишете и да се свържете с мен. А аз ще ви обърна внимание и ще заснема видео лично за вас, съобразено с вашите възможности и потребности, за да ви мотивирам и подкрепя в желанието ви за промяна и заедно да вървим по пътя към нея. Не се колебайте и ми пишете. Всички сме започнали от нулата. Очаквайте следващото ми видео, абонирайте се за канала и не се отказвайте от своите цели и мечти. Всичко е възможно. Аз съм Twin Brothers и те предизвиквам.